Здравейте отново YouTube и VBOX. И това е девети епизод, мисля, че беше на Call of Duty Modern Warfare 2. И не знам какво да казвам. Днес ми е ебан деня. Ако може така да се каже, ми е ебан ден. Днес е ебан ден. Хората трябва да се ебат. Стой на едно място да мога да те убия, бе. Те колко са тъпи. Трябва да седат на едно място, да мога да ги убия. Те мърдат. Ето, едва ги застрелвам. Едва те... Няма са ли пистолет, ти, бе? Ракети! Обичам ракети! Здравейте, ракети! Обичам и... Изтребителят ни спаси задника. Ако мога така да кажа. Спаси ни газа от убийство. Чак пък че автобус с хора са отвлекалите. Мащи го това. Сега. Пистолетът е по-готин. Обичам пистолети. Роботе! Роботе! Дай да те прострелят да видим дали ще умреш. Чай да видим дали робот ще умре. Той пък не е умрял. Умри! Не е умрял. Обичам да се гледам по моите хора. Добре, стигава се. Изнасилен. Още един изнасилен. Обществено изнасилен. Какви са те? Какво е това масно оръжие, с което ни стреля, той? Не я стреляме. От той. Важното е робота да е жив. Абе, то никога не съм го виждал. Ехо, антонимния! Антонимния искам да ти видя лицето. Кой си ти? Тоест, анонимния, де. Аз пък антоним. Убихте ли го? Прекарявате, бе, коперета. И сега, до някъде, тук имам и един въпрос към вас. В този епизод. На какво да почна като превърта тая игра? Единият избор е Mafia 2, а другия е Sims 2. Пишете и за да знам на какво да почвам. Или пък на GTA San Andreas VIP Mod 2. Не знам аз. Пишете.